яко. Насе! Айде да си вземем го. Палец. Даже не знаеш, че съществува, а? Там е площ. Палеца. Така, да. До там. А как се следва до ти? Къде? От тук пешачката е... Тук има пътека и долу. А и оттам се минава по камъните. Да, се излезе, там е пасък, той сега има свочите. Сме го вървели. Тук преди 2 години, само ние сме на плажа. С Аверчето с ветарта. Тук 2 км. По едно време идва една амфибия. Камчия. Ако стира на брега, Да. някакъв чал да снимаха. Така ми, била майката. Дива намериха, Да, ние сме дошли такова, ти ще тук чалга. Така ми, да крим там, ще настанат в кадър, ще надават планите, ще ставим за галгация. Направо. Да, да. Как каза се казва ти? Палеца. А другото е Даляна. Даляна, ама Даляна, да стигнеш до Даляна, къде викаш? Ти някъде нататък Ще ми сочиш. да. Това е много готино. Там камъните е много образувано като джакузи. Много готино. Тук не мога да си го представя, прямо в кофти време коши.